Намирам те на летния бал на брокерите. Имам няколко летни въпроса. Купуват ли се имоти през лятото? Купуват се, но бих казала, че тази година наблюдавам, че се купуват повече къщи с парцели, изключително най-вече около Варна. Тази година голям хит е Боровец. Местност Боровец. А ти как рекламираш своята агенция и своя бизнес? Най-добрата реклама за мен е устната реклама. Съжалявам, че трябва да го кажа, но от 10 години работя в недвижими имоти. За мен личните контакти, рекламата от уста на уста, препоръката е най-добрата, иначе като цяло рекламирам стандартно във всички портали за недвижими имоти, отделно социалните мрежи, естествено. Пускам по някоя друга закачка да има към клиента, това се допада. И насочването ми е все повече към младата аудитория. Правилно си се насочила. Купуват ли се имоти от чужденци? За жалост в моята практика по-скоро продавам на чужденци, отколкото да купуват чужденци. А украинците на пазара купуват или наемат по-скоро? Само наемат. Кога почива брокера? През лятото или през зимата? Аз винаги намирам, съчетавам полезното с приятното, защото на плажа също намирам клиенти. И последен въпрос, понеже каза, че си от 10 години на пазара. Как се е променил пазара на недвижими имоти последните 5 години? Самия купувач стана много по-взискателен. Започна да се търси много качествено строителство. Хората имат изключително голям избор да избират. Преди 10 години имаше готови жилища, по-малко се строеше, докато сега масово се строи. Има една надпревара между самите строители, които гледат да привлекат все повече млади хора, защото те, така или иначе, те са потенциалните купувачи. И това е промяната, нали, изключвам и цинично. Там е съществената промяна. Много ти благодаря и весело прекарване. Благодаря ти и на теб.